Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Алтернативен поглед на Поглед ТВ. Предаване, в което се стремим да отразяваме света такъв какъвто е, да гледаме реалистично на нещата, а не да се влияем от някакви идеологеми, медийни заглавия, сутрешни блокове и всички останали признаци на лудост, така характерни за нашата епоха. Ето защо този път ще направим един чисто емоционален коментар, но няма как да избягаме от него, ако искаме поне малко да нормализираме обществената среда, а тази нормализация е жизненно важна за оцеляването ни като общество, за оцеляването ни като държава и за оцеляването ни като демокрация дори. Нека да ви вкарам в контекста на една мрачна история, напомняща на биографията на кървавия доктор Менгеле. Мнозинството в парламента, състоящо се от колектив Атака, Обединени патриоти и Воля, наречени Тройна коалиция Кошмар, тези дни отхвърлиха окончателно ветото на президента върху мораториума за новите лекарства, който новият здравен министър Кирил Ананиев наведе едва ли не с диктаторска решимост, а депутатите на ГЕРБ и останалите им коалиционни партньори подкрепиха с дежурното вдигане на ръка. Това, разбира се, стана след една голяма драма, тъй като още приемането на този мораториум беше нещо зловещо, беше събитие, което възмути много хора и накара представителите на различни политически партии да се съберат в една студена събота, за да изразят своето несъгласие. Тъй като в крайна сметка подобен мораториум удря върху стотици човешки животи. А коя е тази държава, която може да си позволи да обрече, па било и един човек на смърт? Тогава тази държава изгубва правото да се нарича така. Тя се превръща в някаква халюцинация, в някакъв фентази кошмар, в някакво кърваво съновидение, за което е по-добре да не говорим. Но българската държава през едно свое законово действие постигна нещо подобно. В резултат на това гласуване, прегласуване, мораториумът остана. Президентът наложи вето, мораториумът остана, а от трибуната в парламента чухме депутати от ГЕРБ, които минаваха и не разказваха как това нямало да щити пациентите, знаеки, че лъжат, знаеки, че е точно обратното, но това не им пречеше да продават лъжите си. И тук вече следва интересната развръзка в ситуацията, която не е ясно как ще получи своят хепи енд или завършек. В следващият момент, след като мораториумът остана и ветото на президента беше отхвърлено, на политическата сцена се появи Бойко Борисов, който обяви, че бил готов да преразгледа мораториума. И се впусна в едни драматични описания на това, как майка му и тя била болна, той и сестра му продавали каквото имали, за да й купуват молекули, но тя не оцеляла. Изобщо пред нас се появи един нов, новоизпечен господар на молекулите, който се опита чрез личната си история да спечели обществото отново на своя страна, вероятно виждайки, че гласуването на самия мораториум е кошмарен гаф, за който ГЕРБ ще плаща отново и отново и който винаги ще им бъде припомнен със своята нечовешка жестокост. Това, което, разбира се, възмути много хора, беше първо идеята, че господарят на молекулите е беден, тъй като тогава той е бил сравнително успешен частен предприемач и бизнесмен и едва ли е разпродавал всичко, за да купува молекули. И второ, дали е купувал точно молекули за това сравнително ново иновативно лечение, което през 1998 година едва ли е било в своето развитие, също е спорен въпрос, но ще го оставим на страна. Тук проблемът е съвсем друг. Че сега или по време на гласуването на ветото на президента имаше сравнително безболезнен начин мораториума да падне. Достатъчно беше депутатите от ГЕРБ да не го подкрепят или да гласуват за ветото. Сега отмяната на мораториума е свързана с тежка антипарламентарна акция. Свързана е с това да се наруши направо конституцията, защото други механизми за подобна отмяна не са намерени. Третият вариант е депутатите от ГЕРБ да почнат да плюят избити зъби и кървящи съвести, да влязат в парламента и да поискат преразглеждане на двете си гласувания, но това е толкова кафкиански сюжет, че чак ни е страх да си го повторим. И тук вече идваме до проблема. Някой се опитва да превърне парламента в карикатура. Просто в една излишна институция, която трябва да бъде отместена настрани, защото Бойко Борисов действа така,
все едно е начело на премиерска република. Председателят на парламента по конституция е първа фигура в тази държава. И ако имахме нормална председателка на парламента, те трябваше остро да възрази на всякаква идея Бойко Борисов да се мести по този начин в политическия процес. Само че председателката на парламента е просто поредната марионетка, поредната кукла на конци, която Борисов е инсталирал на мястото си, именно за да не му бъде пречено, за да може той да не се явява на парламентарния контрол, за да може той да пренебрегва своите политически задължения към парламента, който в крайна сметка му е работодател, и да си изживява като фигура, която стои на всичко с това, като някакъв титаничен господар на молекулите, който, разбираш ли, може да прави каквото си иска. Ето това разбиране унищожава българската демокрация, унищожава българския парламент, унищожава смисълът на обществения живот и ни паркира като страна, не като страна, а като някаква върховна политическа екзотика, която не може да открие смисъл на своето съществуване. Но да са живи и здрави тези, които излязаха да протестират срещу мораториума. 20, 30, 100 души, но те са важни, защото това са хора, които се опитват да върнат България към нейните основи. Опитват се да подредят България по начина, по който тя трябва да съществува. И се опитват да преподадат на господаря на молекулите един урок по държавническо мислене, който той никога няма да е в състояние да разбере. Благодаря ви много.